Село Лесидрен се намира само на 100 км от столицата в полите на Средна Стара планина. Селото е разположено в красиво балканско дефиле, а близките склонове на планината с ярко изразеният си релеф го правят отлично място за туризъм, отдих и място за общуване с природата през всяко годишно време. За да узнаем повече за живота в Лесидрен, се обърнахме към кмета господин Борис Нешев. Намираме се в Лесидрен и разговаряме с кмета на село Лесидрен, господин Борис Нешев. Здравейте, господин Нешев. Здравейте. Първият ми въпрос към вас е: разкажете ни малко за живота в Лесидрен. Колко души живеят тук? Какъв бизнес се развива в селото? За село Лесидрен мога да кажа само хубави неща. Жителите на Лесидрен са 1040 човека. За жалост, със всяка измината година намаляват жителите. Но въпреки всичко ние се справяме с нещата и в селото се развива няколко фирми и кооперации, които развиват бизнес в селото. Най-напред бих споменал кооперация Доверие, която се занимава с животновъдство и преработка на месо и колбаси. В тази кооперация работят на 120 човека от село Лесидрен. На второ място бих споменал Мандра Лесидрен, фирма Стилус, която е на територията на Лесидрен и беше ремонтирана по проекти. В нея смятам, че работят към 25 човека, които са заети и са също от село Лесидрен. Има фирма по дървопреработване Марек Сираков, която също е на територията на Лесидрен и там работят около 20 човека. След една година, може би, в Лесидрен ще се открие един завод за пелети и в него ще се открият работни места за около 10 човека. По покана на кмета господин Нешев, екипът ни посещава местната мандра, собственост на фирма Спиранс. Намираме се във фирма Спиранс ЕООД в село Лесидрен и сме на гости на господин Спиридонов в мандрата, която по това, което видя екипа ни, посреща всички изисквания на Европейския съюз във всякакво отношение. Бих искал да задам на господин Спиридонов следния въпрос. Разкажете ни как се решихте да направите подобно предприятие в Лесидрен? Лесно ли беше, трудно ли беше? Как постигнахте това, което днес екипа ни вижда? Всичко беше много трудно. Историята е такава. От 1994 година, това е бивша баня, селска баня на селото, която беше преустроена за нуждите тогава да се направи мандра. Мандрата беше малка, компактна, имаше пресичане на всички пътища, тогава нямаше такива изисквания, които след като влезахме вече в Европейския съюз наложи други изисквания. Спокойно мога да кажа, защото съм ходил навънка, да гледаме уж челния пример, но и на Запад няма такива мандри, каквито в България са направени. При нас дигнаха много високо летвата и както виждате надолу, абсолютно всичко е направено по последна дума на техниката, всичко е ново, с много пари, близо 6 милиона са инвестирани тук в това предприятие. Около 6 милиона от 1994 година и е почнало да работи като мандра. 2008 година почнахме реконструкция и модернизация на съществуваща мандра. Като от съществуващата мандра останаха някъде около, няма и 100 квадрата. В момента мандрата е около 3000 квадрата, 2997 квадрата, близо 3000 квадрата разгъната застроена площ. Всичко, както виждате, е функционално. Имаме абсолютно това, което се желае в млечния бранш, почти всички цехове. Като почнем от производство на сирене, кашкавал, извара, масло, топени сирена, кисело мляко, пресно мляко, абсолютно цялата гама, айран, да. Като за всеко нещо си има отделен цех. Няма пресичане на пътищата,
Мандрата не само, че нали, добрите производствени практики ги изпълняваме стриктно, ХАСЕП система има, добри производствени практики и сме сертифицирани по ИСО. От 2008 година сте започнали реконструкцията. Кога я завършихте? 2008 година започнахме реконструкция и модернизация, едно ходене по мъките. Няма да ви казваме за какво става въпрос. Преди това бяхме много притискани. Кога завършихте реконструкцията? Колко време ви отне? 2 години. По програма САПАРТ ли беше? По програма САПАРТ, да, но не искам да говоря за програма САПАРТ и изобщо не искам да говоря. Разочарован съм от тези институции. Нашия екип ви поздравява за големия успех, който сте постигнали. Дано повече такива предприятия посещаваме в България. Някъде 5 милиона и половина струва цялата инвестиция. Абсолютно всичко, както виждате, е ново. Направено е по последна дума на техниката. Да, и хигиената действително. Абсолютно, не само. Навсякъде трябва да има заоглени, колкери, да има долу, индустриални подове са навсякъде. Всичко е нераждаеми, ще ги видите, сифони. Има ЦИС за млековози, всичко. От входа на млякото до изхода на готовата продукция всичко е контролирано. По продаваемост на сиренето, горе-долу сме в средния клас по ценова листа. Докато се наложи сиренето, изобщо млечните продукти на Мандра, Лес и Дрен, много време трябваше да се работи даже и на загуба. Защото човек, когато губи, не знае какво печели. Едно име се прави с загуби. Значи губиш умишлено, за да може хората да се докоснат до този продукт. Вече като свикнат. Да, качествата на продукта говорят вече абсолютно. Държа на качеството на продукта. Всички знаят вече какво значи сирене, Лес и Дрен. Това е една установена марка. Не случайно, абсолютно. Марката Лес и Дрен си е запазена марка и който работи с сирене, Лес и Дрен, знае за какво става въпрос. Следващата ни спирка е цехът за дървообработване на господин Марек Сираков. Намираме се във фирма Марек Комерс и разговаряме с собственика господин Марек Сираков. Здравейте, господин Сираков. Здравейте, добре дошли. От колко години съществува вашата фирма? Фирмата от 1997 година. Тук сме от 2000-та година, в село Лес и Дрен. С какво се занимавате? Нашата дейност предимно е дървопреработване. Също извършваме и дърводобив, но много рядки случаи. Повечето закупуваме си дървесина от по-големите фирми, които се занимават с тази дейност. Стопанствата Плевен, Червен бряг, Лес и Дрен и така нататък. Какво произвеждате от тази дървесина? Основната дейност на фирмата е изработка на дървени палети. Работим с няколко фирми, на които продаваме нашата продукция. Вече дълги години, може би от 2002-2003 година имаме постоянен пазар. Целогодишно. Няма, че е зима, няма, че е лято. Сериозни сме в доставките, сериозни сме в качеството, нямаме никакви проблеми към тях и те са доволни, постоянство има и пазара ни е осигурен за напред. Колко работни места има във вашата фирма? 28 работни места има в фирмата. Има 1-2 на 4 часа, другите всичките са на 8 работни часа. Оперирате със собствени средства? Да, собствени средства. Теглили сме по-рано заеми, сега вече горе-долу се справяме с нашите средства, които сме ги изкарали. Платили сме си данъци и така нататък. С каква база разполагате? Колко декара е предприятието? Предприятието е 8 декара и половина. С те 8 декара и половина, 3 декара и половина е застроена площ. Покрита площ. Има стаи за почивка, има бани, тоалетни, работниците са доволни, заплаща им се редовно, нямаме оплаквания. Като нямаме оплакване от работниците, значи работата върви добре. Определяте ли себе си като успял човек? Да. Защото в тези години съм се доказал. Имам отношение с други бизнесмени.
Никъде не сме се изложили, смятам, че съм се доказал като такъв. На територията на Лесидрен съществува социален патронаж, който се грижи за населението на нашето село и обслужва също така и съседното село Сопот. По стечение на обстоятелствата аз замествах шофьора на патронажа и мога да кажа само хубави неща за колектива на социалния патронаж. Хората са много доволни, те се грижат за тях, каквото пожелават, всичко им купуват и ги обслужват добре. В селото има основно училище, което мога да кажа, че благодарение на колектива на училището то съществува и се надявам да съществува още дълго време. На територията на Лесидрен има и детска градина, която тази година премина към Обединено детско заведение град Угърчин, тъй като намаляха децата в селото. Екипът ни се отбива в артистичния дом на местния скулптор доктор Касърски. Здравейте, господин Касърски. Добър ден, добре дошли. Много благодарим, че ни приехте във вашия артистичен дом. Как един доктор преоткрива скулптурата? Това е много приятен и много интимен въпрос за мен, защото този преход стана много бавно. Аз по-точно съм учил най-напред зъботехника и там, когато правихме формите на зъбите, аз усетих този дар Божий и от тогава разширих интересите си, освен да уча това, за което бях започнал моята кариера. И от тогава най-напред бавно, постепенно започнах моето усъвършенстване и в по-широк диапазон, освен образованието. Значи това става постепенно. През какви периоди преминахте? Творчески. Периодите творческите са също така с много зигзаги, тъй като осъзнах аналитичното мислене, колкото и творческа дейност да е интуитивна, има и един аналитичен момент, че изкуството си има и занаят, има си и наука и аз трябваше да се обучавам и да се самообразовам и да търся начини да науча самия фундамент, с който езика на този вид изкуство. А всъщност, кой е предпочитания ви материал? Аз виждам тук скулптури от дърво, скулптури от гранит, скулптури от глина. За мен материалът също е някакво интересно срещане на работещия и на твореца и това съпротивление, което трябва да го одухотворим и да му предадем живот. И всичките тези материали, с които аз съм експериментирал, както вие казахте, дърво, камък, гипс, даже сам си създадох с цемент и стружки моя такава една микс материя, която да придава повече особен живот и то повече за навън. Нямам особено предпочитание. В различните периоди камъка ми беше. След това дървото пък то има един друг живот. Така че това е... Всяко си има една специфика, която трябва аз да се съобразя с нея. Кмета господин Нешев ни сподели за една идея да изградите паметник в центъра на Лесидрен. От какъв материал планирате да го направите и какво ще изразява той? Какво искате да кажете на вашите съселени с това? То по-важно е първо идеята. Мечта е тук този характерен баир с своя особен контур, наречен кичера, да мога да му придам пластически израз, скулптурно да изразя
но в основата си да се усеща духа на този наш характерен, емблематичен, както вие казахте, баир. И материалът ще бъде пак така, с колкото се може вече днес по-икономични средства за тези времена, да въздейства монументално, за открито така, да се вписва архитектурно, ще бъде пак с цемент и стружки и за предпочитание така да има и цветен украса момент в него, за да напомня, да се вписва по-добре тук в нашия лесидренски ландшафт. Как виждате вие, като кмет първи мандат, бъдещото развитие на Лесидрен? Разбирам, че тук има идеални условия за развитие на селски туризъм. Какво ще предприемете вие като мерки, за да се осъществи това? Аз смятам, че развитието на селския туризъм, кметство Лесидрен с каквото може ще спомогне да бъде направена инфраструктурата на селото подобрена, за да създадем условия за привличането на хора, които желаят да развиват туризма. Но моето разбиране за селския туризъм е, че всеки, който желая, трябва сам да вложи и да вземе да го развива този туризъм, тъй като кметството нито със средства разполага, просто с каквото можем ще помагам. А какви са предизвикателствата, с които се сблъсквате? С какви най-големи проблеми в управлението на селото? Аз смятам, че има много трудности, но човек, когато има желание, смятам, че може да се променят доста неща в Лесидрен. Без паричието е номер едно, но когато желая човек да работи и без пари, може да промени облика на Лесидрен. Аз смятам, че имам и волята, и желанието, и ще направя всичко възможно Лесидрен след 4 години да бъде променен и хората да не съжаляват, че са гласували просто за мен. А по отношение на културния живот в селото, предполагам, читалището е основният двигател. Какво можете да кажете вие като управленец? Аз мога да кажа само хубави думи за нашето читалище Възраждане и смятам, че е редно да го посетиме, за да видим и да чуем от секретаря на читалището каква дейност се развиват. И аз смятам, че те са нашата гордост в община Угърчин, тъй като читалището разполага с 2 щатни бройки, библиотека, има самодейни колективи, които отсрамят нашето село. Решаваме да посетим и местното читалище. Намираме се в библиотеката на читалище Възраждане в село Лесидрен и разговаряме с секретаря на читалището, госпожа Павлина Райкова. Здравейте, госпожо Райкова. Какво ще ни разкажете за дейността на читалището? Здравейте! Народно читалище Възраждане 1923 е създадено през 1923 година на 30 януари. Дейността на читалището е много богата, с доста колективи, с доста награди, с доста медали. В последните години работят 2 колектива, по-точно извинявайте 3. Детска фолклорна група, която пресъздава обичаите, лазаруване, е сатиричен състав и фолклорна женска група, а също така имаме индивидуални изпълнители към тази фолклорна група. В какви събития участвате? В Лесидрен или на национално-регионално ниво? Значи ние участваме както в местни инициативи и програми, така и в регионални и национални фестивали. В местни инициативи това са за 3 март, когато се прави от 2 години възстановка спектакъл на Руската скала, където са минали руските войски. Също така участваме в осмомартински тържества правим, Бабин ден правим, 22 март общински празник Светиите в град Угърчин. Всяка година групата участва в Искри от миналото, в национален фестивал град Априлци, в Балкански фолклорен фестивал в град Априлци, квартал Острец, в регионален събор Цветница, град Ловеч, и в отделни читалища в общината, където ни канят за техни балове и спектакли.
някакви спечелени проекти от страна на читалището по европейските програми? Ами да, ние от години наред, благодарение на Министерство на културата, кандидатстваме по допълваща субсидия, имаме доста спечелени проекти, с което успяхме да направим частични ремонти в читалището, като подменихме част от дограмата, но освен това имаме и ушити костюми за фолклорната група. Това са автентични костюми, сукмани и също така 10 костюма за детската фолклорна група. Също така имаме спечелен проект за създаване на етнографска сбирка, която в момента ние сме пресъздали и експонирани. Значи от години работим в посока на краеведската дейност и от години правим дарителски акции, с които събрахме доста снимков материал, костюми, предмети от ежедневието и бита на лесидренците. И тази година, благодарение на Министерство на културата, което ни отпусна 1000 лева, ние успяхме да експонираме тази етнографска сбирка. Искам да благодаря много и за голямата методическа помощ, която ни оказа Регионален исторически музей в град Ловеч. Всъщност, с тяхна помощ ние успяхме да обработим много от предметите и естествено и да ги експонираме след това. Етнографската сбирка в момента е пред откриване, предстои през месец април официалното откриване, почти готова. Друг проект имаме спечелен тази година и за попълване на библиотечния фонд на стойност 400 лева, с което успяхме да закупим художествена литература, както за възрастни, така и детска художествена литература. Благодаря ви много. Вашето пожелание към лесидренчани? Ами, най-вече да са живи и здрави. Да бъдат все така отворени към читалищната дейност, да участват все повече млади хора в тази дейност, да идват тук, защото със спечеления проект, пропуснах да кажа, към програма Глобални библиотеки, както виждате тук, ние имаме инсталирани 4 работни места за посетителите на библиотеката с безплатен достъп до интернет, с достъп до глобалния свят и нека всички гости и жители на Лесидрен все така да откликват на нашите прояви и все така да ни подкрепят в нашата дейност. Благодаря и на всички самодейци, които са в по-голяма част млади хора, за това, че те безапелативно, без да щадят време, без да щадят сили, те идват и независимо, че в салона е много студено в зимния сезон, те с ентусиазъм отдават своята енергия и сили. Благодаря. Да, и аз благодаря, но искам да благодаря и на всички институции, които ни подкрепят. Най-напред искам да благодаря на кметство Лесидрен, искам да благодаря на основно училище и на ръководството на училището, искам да благодаря на ръководството на детска градина, искам да благодаря и на местния бизнес, който ни подкрепя, искам да благодаря и на община Угърчин и специално на господин Вълчев, който винаги е откликвал на нашите инициативи и прояви, които сме правили. Ще съборим проектите, които ние сме направили с стария кмет на село Лесидрен, господин Въто Иванов, за което му благодаря, че заедно с него и разбирателството, което цареше между мен и него, ние издействахме доста проекти, които смятам, че през моя мандат ще бъдат реализирани. Бихте ли конкретизирали какви проекти? Първият проект е подмяна цялостна вътрешна водопроводна мрежа на село Лесидрен. Проект, който след 2 месеца ще стартира за стойност около 1 400 000 лева. Вторият проект, който също е подаден и чакаме одобрението, това е преработка на целодневна детска градина село Лесидрен за направата на старчески дом. И третия, който също смятам, че на последната сесия гласуваха целият общински съвет да бъде подаден в Държавен фонд земеделие, това е проекта за реконструкция на площада в село Лесидрен. Как лично вие смятате, има ли голям проблем с горите около село Лесидрен, обезлесяване или пък изсичане?
Ами аз смятам, че това е най-големият проблем не само за Лесидрен, а може би и за района тук нашия, защото поголовно се сечат гори и трудно се опазват. Аз лично участвах в залавянето на браконери, но жалкото е, институциите не задействаха нещата и така нещата не можаха да бъдат разкрити. Поголовно се сечат горите и държавата според мен е виновна. Значи на територията на Лесидрен има държавно горско стопанство, но те нямат вина, тъй като те отговарят само за държавните гори. Стане ли нещо в частните гори, те казват, нас не ни интересуват тези неща. Жалкото е тези неща, но те не зависят от нас. Местната власт, каквото може, ние съдействаме за опазването, но трудно стават нещата. Вашия оптимизъм и решимост са заразителни. Дайте едно пожелание за вашите съселени. Ами, аз пожелавам на моите съселени да са живи и здрави, да имат търпение, да изчакат и резултатите след 4 години ще бъдат на лице. Благодаря ви за това интервю. Благодаря и на вас. И смятам, че няма да ни забравите и ще реализираме всичко, което бъде направено, за да вярват хората това, което говоря, че ще стане.